Отвънка ухае на люлек, отвънка е синьо небе. Приятели, птиците, чули, отвънка е пролет. Здравейте! Любимо стихотворение, любимо обръщение към вас, зрители, от Варна до Петрич, от Петрич до Варна. Започва от Минути за култура на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. Добра пролет настига. Днес в студиото на телевизията съм поканил един многорук творец. И ще ме попитате защо. Как защо? След като тя е автор, сценарист, режисьор, актьор и в същото време директор на Държавен куклен театър Варна. Вече ви е ясно, че пред мен е Вера Стойкова. Тази 24-каратова усмивка, която успява да порази не само зрителите на Варна и на България, но и до Япония и къде ли още не. Китай. Така, и Китай. Здравей! Здравейте! Така, съвсем съзнателно избрах днес на първа пролет да ми гостуваш ти, защото след броени часове е твоята следваща премиера по твой текст, твой сценарий, твоя режисура. Само не знам дали ще играеш една от ролите или не. Не, този път не. Давам така с цялата си любов възможността на най-младите актьори да се превъплатят в тези прекрасни сладки образи. И няма да ти има нито като глас, нито като сянка, нито като храст. Не, няма да ми има, но аз ще присъствам през цялото време с почерка си, с любовта си към тия мъненьки същества, които представляват така един необятен приказен свят. Това са едно семейство зайчета. Това исках да кажа. Нека да бъдем по-конкретни за тази предстояща премиера. Да, пиесата се казва Градинката на Пухчо. Пухчо, който е едно малко зайче и живее в къщата с своята фамилия Заешка Идилия. Нали? Така се казва. Да. Къщата е Заешка Идилия. Баща му, татко Ушан, който е много работен и има своя зеленчукова градина, защото не обича да ръба зелки от чуждите градини и затова си отглежда своя. Мама Зузана, която е много добра в кухнята, нейното работно място. И едно любимо дете, обичано Пухчо, който си има приятел, едно прасенце Квик, с което много лудуват през цялото време. Но Пухчо пораства, започва да си задава въпроси, кое е, как става и баща му казва, време е вече да имаш своя собствена зеленчукова градина. И така Пухчо започва да отглежда зеленчуци, но всяко начало е трудно, както се казва. И има много перипетии, така че най-общо казано как едно дете пораства. С опит, с грешки, с много любов от трудът страна. Трудът ли ще бъде този, който ще краси героя? Трудът? Трудът, да. Аз твърдо вярвам, че трудът е нещо, което много ни изгражда. И затова много харесвам поговорката «Залудо работи, залудо не стой». Защото когато човек работи, дали ще свърши нещо много важно, или ще направи нещо, което след време ще се окаже, че е важно, но то е направено. Аз твърдо вярвам в това, че труда не е в онем смисъл, който бяхме свикнали да влагаме в него, но усилието да създадеш нещо, да направиш нещо полезно, това за мен е най-важното. А как ти хрумна идеята за тази пиеса? Тя ми беше хрумнала още когато моя син беше малък. И така, много често си задавахме разни въпроси и веднъж той зададе въпроса, кой ги съди зеленчуците, как стават зеленчуците, защо на поляната няма зеленчуци, а на другото място има. И оттам ми дойде идеята, но изчака доста време, докато се реализира. А екипът, с който реализираш този нов спектакъл във Варненски кухен театър, кои са? Това е най-новия ни актьор Борис Коев, който е в ролята на разказвача. Мария Томова, която вече всички познават, Елица Данаилова и Иван Шумаров. Това са младите таланти на Варненския куклен театър. А кой направи сценографията, куклите, музиката? Адриана Добрева, разбира се. Адриана е просто великолепен сценограф. Да, определено.
Даже има компютърна обработка на сценографията, която е на Тодор Тодоров, и той не веднъж е печелил Икари дори с своите неща, които е правил при нас. Така че визията ще бъде прекрасна. Актьорите са много запалени, много възторжени, така че надявам се всички да се забавляват. Освен малките зрители, сигурно ще бъдат очаровани и родителите им. Разбира се, аз когато правя нещо, винаги го правя така, че да бъде занимателно не само за едните, и за другите. За мен е най-голямата полза от това да отидеш с детето си на театър, а не просто детето да отиде на театър, е това, че после е хубаво да си говорите за тия неща, които сте гледали. Когато се говори за нещо, когато то се обсъжда, то става значимо. Тогава общуването е на много, много добро ниво между родител и дете, да. Добре, обгрижени са малките зрители, но аз съм и любопитен да разбера в следващите седмици, че се появили постановки за възрастни. Защото тази поредица, която направи Теди Мочков, продължава да се радва. И дори пълните зала едно на ФК, което не се е случило в историята на целия Куклен театър. Това е великолепно. Да, така е. Аз искам да кажа, че сме правили доста неща, които не са се случвали в историята на Кукления театър. Може да е нескромно, но за нас и е гордост. И това, че за пръв път аз и Диана Цолевска бяхме номинирани за Аскер. Това никога не се е случвало в историята на Кукления театър. Това, че сме печелили Икар с... Спектакъл на годината. Да, отделно спектакъл на годината да стане спектакъл на Куклен театър. Това беше професия лъжец. И друго също, да се създаде нова награда в наградите Икар, само и само, за да се вмести представата за мълчаливи предания като отделен жанр. Но, както каза тогава председателя на журито, този спектакъл не прилича на нито един друг спектакъл, но ние не можем да го подминем. И това се случва, също се случваше за пръв път. Да се учреди нова награда, за да се отрази нещо, което не и прилича на нищо друго. Да. Добре, как пътувате към следващия спектакъл? Заглавие, режисьор, актьори. Да, пътуваме с голяма радост, с голямо удоволствие. Всички са много възторжени от работата с професор Пламен Марков. Това за нас е голяма изненада, как и гордост, разбира се, че той прояви интерес да работи с нас. За първи път ще прави постановка в Куклен театър. Да, за първи път, но искам да кажа, че това е... Той има невероятно решение, и то куклено решение за спектакъл. Е, да, разбира се. Сценограф Емира Каланова. Нямате... Знаете. Да, разбира се, това е един сценограф, особено след това, което видяхме с Одисей в Пловдив спектакъла. Това е, не знам, освен поклон и сваляне на шапка за професор Марков, даже въобще не мога да се коментира. Една личност, уважавана навсякъде. И мога да кажа, че те работят с толкова хъс и желание с нас, също чувството, че за пръв път правят нещо и се получава някаква страхотна химия между нас и се радва много. Какви въпроси се поставят в тази постановка? С какво ще развълнуват зрителите? Ами, Мрожек като автор по принцип е много така... Много сатира. Много сатира, много философия има в него. Ами, ще се поставят много въпроси. И семейни, и това, което вълнува обществото, и разбира се, от друга страна, търсенията на една личност, която се опитва да намери отговор за себе си, която понякога се опитва да се промени, но няма как, защото обществото е тласка в представата си за него. Това е... Сега имаме работно заглавие. Да. Това Лисугер се казва за сега. Лисугер. За сега. Но по принцип това е серенада на Мрожек. Така че ще видим, когато финализираме, професора каза, че тогава ще конкретизираме заглавието. Кога трябва да се появи премиерата? Аз мисля, че в края на април трябва да сме готови.
Значи ще имаме още едни минути за култура с Държавен кухен театър Варна. Включи ли целият състав от тази постановка за възрастни? Почти целият състав. Почти. Да. В същото време вие не спирате да обикаляте и България, и света. Какво ли се случи? Ами, през пролета. Къде ще цъфнете? През пролета ще цъфнем на много места. Само искам да кажа, че тази година сме отказали много пътувания. Също за пръв път се случва това. Но имаме много сериозни задачи, които трябва да реализираме тук. И смятам, че те, както винаги, са с приоритет за нас. Първо нашата публика и после другата, ако остане време. Добре, все пак, нека да бъдем по-конкретни. Ами, разбира се, предстои отново пътуване до Китай за една група за малки вълшебници, мога, нали, спокойно да кажа, която ще бъде през май. Но всички останали сме тук и работим така, както трябва. Разни фестивали, да, ще се явим в Ямбол. На фестивала Михаил Лакатник, ще бъдем в Търговище на Вълшебната завеса, това в България. Разбира се, че ще играем и по време на Варненско лято. Разбира се, ще бъдем част от Римски терми, репертуарният афиш на Римски терми, което е лятната сцена на Варна, лятната театрална сцена. Разбира се, че ще бъдем в всички останали значими събития, които предстоят. И така, но това, което предстои, наистина е Китай, Корея сигурно, и сега очакваме още някои. А Турция, Италия, Испания? Турция отказахме тази година. Да, за голямо съжаление. Любими. Да, разбира се, там беше голямо съжаление. Наистина всички съжаляват и сега нашите приятели от Китай, от Хонг-Конг и от Тайван са там. И те самите казват как може за пръв път вие не идвате, а ние идваме. И пуснахме един шанс да се видим отново с тях. Но, пак казвам, програмата на театъра, това, което трябва да се случи в театъра, е по-важно от пътуванията. Когато сме готови с продукциите си, тогава ще тръгнем отново. Това е великолепно. В същото време, след като ви гостувате по лични покани в толкова държави, ще се появили някои от водещите световни театри на Варненска сцена по ваша покана? Да, ще се появи, но искам да кажа, че една такава покана трябва да е много стабилно подплатена с съответния бюджет, което много трудно може да стане. Защото несъответствието на цените на билетите при нас и цените на билетите в чужбина ще създаде малко проблем, тъй като ние, когато те играят при нас, ние трябва да им заплатим, разбира се, за труда, толкова колкото, най-малко, колкото им те получават в съответната държава. И тук малко разликите в стандарта ни бъркат. Но говорим с такива трупи, които евентуално да кандидатстваме за някакви проекти и това да може да се случи. Добре, до края на сезона. Други заглави ще се появят ли? О, да, със сигурност ще се появят. Ще се появи Палечка в вариант за най-малките. Режисьор Бисерка Колевска, сценограф Свила Величкова. Това вече трябва да говори за така една гаранция за хубав спектакъл. Също така предстои едно страхотно лятно шоу в най-добрия му вид и в най-добрия смисъл. Режисьор Боян Иванов, с който вече в момента прехвърляме имейли, видеа и всякакви такива неща. И търсим и музика. И това ще бъде нашата изненада за нашата лятна сцена. При него има много приятно съчетание на поезия и философия. Хем с танци, хем с музика. Да, да. И това имаме... И сте ли се в десятката? Имаме такива актьори, млади и не само младите, а и познаваш средното поколение, които са страхотни наистина в това. Неща ли мюзикъл ще бъде? Да, долу-горе, да. В този жанр ще бъде. Ще бъде забавно, ще бъде впечатляващо, това е сигурно. Добре, самата ти усещаш ли пролетта? И това ли е любимият ти сезон, Вера? Ама аз пролетта усещам веднага, като мине Нова година. За мен зимата трае до Нова година. Аз вече от 1-2 януари почвам нетърпение.
да идва. И даже първите кукичета никога не ги подминавам, купувам си ги и така си вдъхвам аромата им, докато отида на работа. Защото вече пролет. Край, то за мен е пролет. И даже Диана винаги казва, спокойно, ако нещо съм изнервена, скоро ще цъфват теме ногите. Когато цъфнат теме ногите, пролетта е необратимо вече явление. Тя добре, вече е дошла. Ако аз започнах поетично с едно знаково стихотворение на Никола Йонков Вапцаров, нека на финала и ти да ни изненада с нещо поетично, може и да е прозично, но да бъде пролетно. Ами аз първото нещо, което веднага ми идва в главата е пролет. Моя бяла пролет. Пак Вапцаров. Да, още не живяна, не сънувана. Само в здрашни сънища сънувана. Аз наистина не сънувам. Да, това просто е... за мен тия стихове са вечни. Вечни. И това е вечна поезия. Да. Просто няма какво да кажа. Пролетта носи цялата ни надежда за ново. Тя носи цялата ни надежда за това, че ще ни се случат хубави неща. Слънцето го обещава. Вятъра топлия го обещава. Морето вече е друго. Всичко ни вика навън. Така че зимата със своите философски моменти, моменти на релакс и размисъл, вече трябва да приключва и идва живота, ама такъв какъвто го обичаме, активен, хубав и навън. Ето как пролетно избухнахме в студиото на телевизия Черно море тези очаквани минути за култура. Разговарях с Вера Стойкова. Повод хем пролета и хем предстоящата нова премиера Градинката на Пухчо. Ще споделим тези вълнения и ще пожелаете, както мен, успехи на цветята в Кукления театър. И така ви настигам и вас, уважаеми зрители, от Варна до Петрич, от Петрич до Варна. Честита пролет! Пролетта пукна, но ние не. Нали? Много хубав този израз. Не слагам точка съзнателно, но го поднасям с ръце и с усмивка. Прегръщам Вера така, както аз и знам. И пълен напред, Вера. Пълен напред, разбира се. Благодаря ви. Това бяха минути за култура. Днес, 22 март. Честита пролет!